Отговорното стопанисване на горите означава баланс между използването на техните ресурси и опазването им за бъдещите поколения. Чрез устойчиви практики можем да съхраним богатството на българските гори днес и утре. С помощта на съвременни високотехнологични машини и прецизно планиране, горскостопанските дейности се извършват по природосъобразен начин, като се намалява въздействието върху почвата, младите насаждения и горските екосистеми. Модерните технологии превръщат добива на дървесина в прецизен и природосъобразен процес, който съчетава икономическа ефективност с грижа за гората. Добивът на дървесина се извършва по предварително изготвени планове, които гарантират устойчивото управление на горските ресурси и съхраняването на биологичното разнообразие. Лесокултурните мероприятия са ключова част от грижата за гората и нейното устойчиво развитие. Чрез залесяване, попълване на култури и отгледни сечи се създават условия за формирането на здрави и устойчиви горски насаждения. Тези дейности подпомагат естественото развитие на гората и повишават нейната устойчивост към климатични промени, болести и вредители. Грижата за гората не приключва с залесяването. Чрез навременното премахване на нежелана растителност и дървесни видове с по-ниска екологична и стопанска ценност се осигуряват по-добри условия за растежа и развитието на ценните горски насаждения. Почистването на нежеланата растителност намалява конкуренцията за светлина, вода и хранителни вещества, като подпомага развитието на бъдещата гора. Недървесните горски продукти са ценен ресурс на горските екосистеми, който включва билки, гъби и диворастящи плодове. Те намират широко приложение в хранителната, фармацевтичната и козметичната индустрия. През последните години особено ценни са подземните гъби, а именно трюфелите, които се събират при строго контролирани условия поради тяхната висока стопанска стойност и специфични екологични изисквания. Трюфелите са изключително ценни подземни гъби, които се развиват в симбиоза с корените на определени видове дървета и изискват специфични природни условия за своето образуване. Мониторингът на биоразнообразието е ключов инструмент за оценка на състоянието на екосистемите и тяхното дългосрочно опазване. Той включва наблюдение на постоянните водни течения, за да се следи качеството на водата, оценката на покритието и устойчивостта на отделните защитени и застрашени растителни видове е важен елемент от мониторинга на биоразнообразието. Чрез нея се установява тяхното разпространение, състояние и тенденции в развитието, което позволява навременно предприемане на мерки за опазване. Природните забележителности са уникални природни обекти, които имат висока естетическа и образователна стойност. Те включват скални образувания, пещери, водопади и други характерни форми, които привличат интерес и допринасят за развитието на устойчив туризъм. Поддръжката на инфраструктурата в горите и почистването на отводнителните съоръжения са важни мероприятия за осигуряване на достъп до горските масиви, включително и за гасене на горски пожари. Отговорното и устойчиво стопанисване на горите е ключово за опазването на природните ресурси и дългосрочното им използване от обществото. Спазването на международните стандарти гарантира прозрачност, ефективност и високо ниво на екологична защита при всички горско-стопански дейности. Само чрез последователни усилия и прилагане на добри практики можем да съхраним горите като жизнено важна част от природната среда. Да стопанисваме горите отговорно означава да пазим баланса между природата и човешките нужди, за да останат те живи, устойчиви и пълни с живот и в бъдеще.